Днес ще разгледаме една история, която е, доста лична. Това е разказ за разпада на едно приятелство, видян през очите и думите на Лени Тошев. История за творчество, за доверие и за онази точка, от която връщане назад просто няма. И ето го. Краят започва с точно тези думи. Това не е просто някакъв моментен изблик на гняв. Не, това е кулминацията на години разочарование, която слага точка на едно някога изключително силно приятелство. И тук идва големият въпрос, нали? Как изобщо се стига до тук? Как нещо, описано като братски съюз, се превръща в открита вражда? За да намерим отговора, трябва да върнем лентата назад, чак до самото начало. Добре, хайде да се пренесем в онези дни, когато Лени Тошев и Митко Кулев са били повече от приятели. Били са екип, творчески партньори, хора, които са вярвали, че заедно могат да постигнат абсолютно всичко. Самият Лени го казва най-добре, нали? Той описва връзката им с много ясни думи. Братски съюз. Подчертава, че не става въпрос за нищо романтично, а за нещо много по-дълбоко. Близост, която прилича на семейна, разбирателство, подкрепа. Това е била основата. Представете си го. Това са били златните им години. Двамата работят рамо до рамо, споделят всяка идея, всяка мечта, всяка трудност. Всичко, което създават, е общо. Един споделен свят, в който са само те двамата. Обаче, както често става в живота, тази перфектна динамика не продължава вечно. Нека видим как тази обща енергия започва да се губи и как съюзът им базно, но сигурно започва да се пропуква. И ето тук започват да се появяват първите пукнатини. Поне според разказа на Лени. Той описва как дава всичко от себе си, влага цялата си душа в общата им визия, но всяко негово усилие се удря в стена от апатия. Така той възприема поведението на Митко, който просто се отдалечава. И вижте само, за какво говорим. Списъкът е впечатляващ. Лени създава цели светове, от Майнкрафт и Дискорд сървъри до модове за други игри, уникални мисии и се опитва да сподели всичко това. Но според него, от другата страна интересът е слаб, особено ако се изискват усилия или, пари. Макар че, както Лени твърди, Митко е имал и времето, и средствата. И така, малко по малко, напрежението се трупа, докато не стигнем до онзи момент, момента, който Лени определя като точката, от която няма връщане назад, капката, която прелива чашата. Хайде да разнищим какво точно се случило, стъпка по стъпка според версията на Лени. За него това не е просто някакъв спор. Той описва как Митко влиза в неговото лично творческо пространство, само за да се подиграе. Това е акт на дълбоко неуважение, щета, която вече е непоправима. И ето го, цитатът, който казва всичко. За Лени това е решаващия момент. Вече не става дума за творчески различия, а за нещо много по-фундаментално, за човешко уважение. Или по-скоро, за липсата му. И точно това прави окончателния бан, просто необходима стъпка. Но си мислите, че това е краят? А не. Оказва се, че дори след този огромен срив следва още по-бурен период. Опити за помирение, които, само правят нещата по-зле. Лятото на 2025-та. Вижте колко бързо се случва всичко. Това е един истински хаотичен цикъл, поне от гледната точка на Лени. Той описва как за кратко отваря вратата за комуникация, само за да се почувства предаден отново, което го кара да я затръшне още по-силно. И това е финалът. Последният диалог. От едната страна имейлът на Митко, в който се говори за неизказани неща и се предлага помощ, а от другата – отговорът на Лени. Кратък, ясен и окончателен. Не, вече не ти вярвам. Цялото доверие е 100% изчезнало завинаги. Не се свързвай с мен никога повече. С Богом. Край. И така, след цялата тази драма, какво следва? Как се продължава напред, когато вече нямаш до себе си човека, който е бил твой най-добър приятел? Този цитат е може би най-суровият, но и най-честният. Това е моментът на прозрение за Лени. Той осъзнава, че да дава безкрайни шансове всъщност вреди на самия него и че единственият път напред е сам. И тук стигаме до финалното осъзнаване.
Историята през цялото това време е била негова. Той е този, който трябва да я напише. Той поема ролята на единствен пазител на своето творчество, на своята общност и е решен да ги защитава и развива. Вече сам. И така, тази история, колкото и лична да е, ни остава с един въпрос, който всеки от нас си е задавал в някакъв момент. Кога една връзка е счупена до такава степен, че просто няма как да бъде поправена? И кога е дошъл моментът да пуснеш нещо, което някога е било безценно, за да можеш да продължиш напред?